И здравейте хора, аз съм Георги Дян и просто сега ще играя втори епизод на оцеляването ми. Ще има 100% доста епизод. Яко уродоче. Така. Влизаме. Ето. Нищо не съм пипал. Ето го. И съпа. Помните, докъде бях стигнал. Да, започваме да стреля на къщичка. What? Уау! Чай ще се проведат. Разбрах, че не се такова нещо там. Абе, просто да си извадят брадичката. Не всичко ще си извадят. Хвата. Хвата. Аз сега не мога това вече. И трябва да се пробва отвън да премисля други мобове. Мобове. Страшно. Говоря тихо, защото е вечер. Не трябва да викам. Там да няма много скъде да изпълня. Това е много гаден мод. Колко мразя скелетите. Както знаете, била съм един... мръсник. Ето го. Ето го мръсник. Оп, крит. What? То Ninja Power. Повидаме. Това. Рипирони. Всички айтеми отидеха в кино извънка. Има и там има вестник. Не пуснеш лопат. Гледай, вземи 3 деми с една лопата или 2. На 3 деми. Абе, гледай, едно зомби се ме убие. Гледай. Значи, гледай, това зомби не умира. Има и още една. Където оцели се да буток. Оу! Дропна ли си лопат? Не си е дропна покупка. Той първи лезе. Става да мръсна. Те са опасни. Здравей. Да, това е супер.
Хора, лад, какво стана? Пустаме от начало. Телефонът ми е малко бъгав, ако... Яко е родаче. Ще игра още няколко минути и спряхме. Ери, помрях от този скелета. Аз ви казах, че не мога да се бия с скелета. Здравей. Ще да се неприятел. Ето, не бягай. Урък се. Урък се. Не бягай. Бягай, нищо не биш. Къде ще ме? Къде ще ме? Още да взем света. Я го пращаю. Това го игра за кеф. Не го игра да събирам много материал. Дай ми времето. Ще го убия след 50 години и не ще го казва. What is this? Аре, допълвайте тук. Аре, бе! Като допълвайте тук, чаре! Скелетон! Аре, бе! Веднага почват да ме атакуват. Абе, тук Третата световна война не става, бе. Какво става, бе? О, там са скелетоните и крипърите. Чакай, ще ги издепна. Не може да издепне скелетон в Майнкрафт. What? Ето, не може да издепнеш, той е най... Тук има клей на съда. We cannot be destroyed. What? Това е нинджа скелет. Това е нинджа. What? What? Това беше. Поне за кеф. Аз бях Георги Деян. Сега играя Майнкрафт. Ще видим следващия.